might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Здравейте! Започва най-сладката част от вечерта, светската рубрика Десертът с мен, Уляна Чан. Както вчера ви обещах, ето го и него. Low Deep ти отдели от времето си и специално за зрителите на Десертът разказа за новите си проекти и изненади, които е подготвил на българската публика. Ще снимате видео тук в България, така ли? Надяваме се да направим, да. Не сме го направили още. Търсим правилният екип, когато го намерим, ще заснемем и клип. Здравейте, за мен е изключително удоволствие да сме отново заедно и днес ще ви предложа шоу новини, мода и любопитни факти. Ще видите защо красивата и женствена Маги Желязкова си сложи мустаци. И ще ви покажем червеният килим на модното събитие на седмицата в Париж. Слухът, който обикаля интернет пространството, че Мариана Попова не е сгодена със своя любим Ханес и че всъщност целият този годеж бил една мелодраматична постановка. И защо? Защото тя ходила на събития без своя годежен пръстен. Ето затова винаги си носа халката, за да няма такива компромати. И само на вас ще споделя. Разбрах, че Лорда е приготвил няколко коментара за личността, която най-много ни е досадила с присъствието си в медиите. Здравейте! Петък е, вие сте с Техно новини, аз съм Уляна Чан. Днес ще ви дам идея как да улесните домакинската си работа, за да имате повече време за себе си. Добър вечер! Дългоочаквания петък дойде и вие сте с Техно новини. Аз съм Уляна Чан. Днес ще ви дам страхотна идея как да пренесете магията на киното у дома. Може да те изпратя. А ти може да си свалиш маската да те види кой си. Къде си паркирал? Аз дойдох с маршрутка. Оставете го, какво ви е направил момчето? Остави момчето. Ще взема да стана леко отбеля. Hey, are you okay? Yes, she's going to be okay. Just needs more rest. Her surgeon had other priorities, and I wasn't one of them. It's okay. Come on, we should go. No, I'm sorry for all of that. Hey,
Hey, I know it wasn't your fault. Thank you. Колко остава? Готови ли сме за ефир? Да. Чан, в ефир след 3, 2... Давай. И така разговорът ни за драматичното състояние на образованието в момента ще продължи с господин Роман Байчев, експерт в областта на социалната и трудова психология. Здравейте, господин Байчев. Здравейте. Поводът, по който съм ви поканила днес, е едно изключително гледано видео в социалната мрежа и в интернет пространството от вчера. Учителката Детелина Апостолова влиза пияна в час. Съответно, естествено, отстранена от работа и от клас. Как ще коментирате случая? Да кажа на шефовете да преключат на BBN. Как съм? Добре ли съм? Сега ще ви представя атмосферата минути преди кандидатите да отидат на кастинг. Кой си тръгна какави пили? Абе, не знам, Вълко дава. Дали я видяхте как се натискаше с киричи шофьора преди малко? Саймън! Може ли за момент? Добър ден. Да, кажете. Търсим Мина Викторова. По какъв въпрос? Трябва да говорим с нея за онова видео. Да говорите? Тя обвинена ли? Не. Вижте, ситуацията е малко деликатна. Общественият интерес е огромен и президентът лично се е свързал с главния прокурор. Тя не е направила нищо съставомерно. Никъде не твърди, че е жена на президента. Затова трябва да поговорим с нея. Съжалявам, просто днес не е на работа. Тогава ще проверим в отдел човешки ресурси. Натам. Благодаря. Извинете, наляво или надясно? Наляво, наляво. Благодаря. А сега се разделяме, но само до следващия път. Аз ще се отдам на петъчна киновечер. Пожелавам ви страхотен уикенд. Вие останете с програмата на TV7 и не забравяйте, че уюта вкъщи е незаменим.